Категория най-бързо прогресиращ видеоклип. Номинации: Грешна нощ, Ивана. Скипница. Те си слава. Ветровете най-студените, любовта ми пак се спира тук. Аз я нося, аз съм топъл юг. Че като птица, като скитница, ветрове. И знаеш ли... Залеза и зората. Кой е победителят в тази категория? Не в свръхбързо, а в съвсем нормално темпо ще научим само след минутка. Призът за най-бързо прогресиращ видеоклип ще връчи Теодора Бургазлиева, Мис България 2002. За мен е чест да връча следващата прекрасна награда, която се връчва на още по-прекрасната Ивана за Грешна нощ. На екипа на Петю Картулев и на Ники Нанков. Благодаря ви сърдечно, благодаря и на вас, уважаема публика, и разбира се на музикална компания Pioneer, че правилно оценихте песента Грешна нощ. Благодаря ви от сърце!